Здравейте, вие сте с Още от деня. Предаването за новини, анализи и коментари. Преди дни Международната агенция за атомна енергия инспектира атомната централа в Украйна, Запорожие. Знаете, от март месец централата е под руски контрол, беше подложена на масиран обстрел, за който Украина и Русия взаимно се обвиняваха. Поканихме за коментар посланик Емилия Кралева. Тя е постоянен представител на България в Международната агенция за атомна енергия, както и във всички международни организации със седалище в Виена. Здравейте, посланик Кралева, в ефир сме. Чуваме ли се? Здравейте, госпожо Златарева. Да, чуваме се добре. Здравейте, добър вечер и добър вечер на зрителите на предаването. Колегите ви при инспектирането на ядрената централа, главните изводи? Главните изводи могат да бъдат обобщени в няколко заключения, но основното е да се каже, че тази мисия беше изключително трудно осъществена и в крайна сметка, когато се състоя, тя успя да установи, че достъпът до централата е затруднен от военните действия, водени от Русия на украинска територия. И както знаете, на 4 март след обстрел с танкове, при огромен риск от изтичане на радиация, руските въоръжени сили превзеха централата. От тогава тя е окупирана и паралелно с украинския персонал, който работи в нея, на територията има въоръжени сили и служители на руски агенции и служби. След окупацията руските сили изключиха централата от международната мониторинг система, която наблюдава радиационния фон и не позволяваха Украина да бъде да регулира процесите. Точно това видя и потвърди екипа на Международната агенция за атомна енергия, както е отразено и в неговия доклад. През месец март генералният директор на агенцията Рафаел Гроси формулира 7 принципа, които са неотменими стълбове за безопасност на една ядрена централа. Те по принцип проистичат от стандартите за безопасност и ръководствата за ядрена сигурност на МАЕ. И съгласно доклада в Запорожката ядрена централа всичките тези 7 принципа са нарушени. Освен нарушенията в физическа защита на сградите в резултат на обстрел, има пробиви в корпуса на някои от сградите, изпочупени прозорци, разрушени помещения, включително помещението за отработено ядрено куриво има нарушения, прекъсване на аварийните комуникации за захранване и на мониторинг, връзката с самата агенция, като на място бе установено също така и документирано, че е разположена и военно-транспортна техника. Послание Кралева, всичко това какво означава? Колко реална е опасността от ядрена катастрофа? Защото чуваме в доклада да се, виждаме в доклада да се говори за спешна нужда от временни мерки, неудържима ситуация. Това са цитати. Колко сериозна е ситуацията и реалността от ядрена катастрофа? Ситуацията е много сериозна до момента, в който Русия окупира независима Украина и в нея се води война и оттам проистичат всички опасности за за ядрен инцидент. Всъщност едно от най-опасните неща беше прекъсването на резервните линии на електроснабдяване от обстрелите, което постави на огромен риск поддържане на охлаждането на реакторите. Вероятно знаете, че всички реактори в момента са изключени и са в студен режим, което означава постоянно охлаждане и нужда от постоянен достъп до външно електричество. Има и аварийна опция за поддръжка с дизелови двигатели, която за сега не се налага, тъй като през последните дни инженерите бяха допуснати да възстановят тези резервни линии. Така че в момента просто ситуацията се поддържа, но тя е на риск. А вие призовахте агенцията, Международната агенция за атомна енергия призова за зона около централата, в която да няма бойни действия. Дали ви чуха двете страни? Ако позволите, ще припомня, че ние нямаме война с две враждуващи страни, агресия на една страна, при това постоянен член на Съвета за сигурност на ООН, срещу друга страна, член на ООН. Всички военни действия се случват на територията само на едната страна. И така, от тук нататък, относно това предложение, да, той призова в доклада си, генералният директор Гроси призова в доклада си по време на току-що приключилия съвет на управляващите за установяването на такава защитена зона за ядрена безопасност и сигурност около Запорожката ядрена централа. Това, което той ни информира, е, че е започнал разговор с двете страни, а ние всички подкрепяме това предложение.
включително защото именно Украина е готова да го обсъжда. Тази зона е крайно необходима и тя, разбира се, не следва да се третира, но като прецедент срещу принципите за неприкосновеност на суверенитета на Украина. Много ви благодаря. Оставяме темата отворена с продължение, надявайки се, че наистина ще се вслушат в призива на Международната агенция за атомна енергия. Благодаря ви, посланник Кралева. Емилия Кралева, постоянен представител на България и в Международната агенция за атомна енергия. Така се разделяме. Другата седмица с вас ще бъде Надя Обретено. Довиждане!